Здравейте, немигащи! Аз съм Александър Алексиев и в следващите няколко минути ще ви разкажа за старта на Кино Лъв лято 2017. Всичко започна така. Viva.com регионален грант повярва в късото кино и подкрепи Кино Лъв лято 2017. Тук в Балкана сме и подготвяме Кино Лъв лято 2017. Всички неща, които ще направим тази година, ще са 5 пъти по-добри от миналата година. После дойде време NoBlink Team да подготви турнето. Подбрахме екипа. Избрахме филмите. Организирахме 10-те прожекции. Привлякохме ключови партньорства. Популярни лица застанаха зад каузата. Не мигайте пред българското кино. Не бе, аз трябваше да те прегърна. Затова ама ще скочи после. И след като бяхме готови, всичко стартира с първата секрет част на турнето. Тайно, уж без никой да знае, бяхме в София, Бургас и Плевен. Кино Лъв, лято 2017, приятно гледане! Ще отиваме в момента, пътуваме за Плевен и пеем, имаме карпул караоке. Making me feel so right. Живоли сме, работим. Звук има ли? Някой няма края начало. Начало! Ущани прожекции, пък то взе, че преминаха с голяма посещаемост. И за всеобща радост забелязахме два феномена. Първо, по-малко от 10% от зрителите излязаха преди края на прожекцията. И второ, след всеки филм хората аплодираха. Сега обаче идва същинската част. Кои са градовете, през които ще премине Кино Лъв? Кои са филмите, които ще покажем? И всичко останало ще ви разкажем на 3 юли, 21 часа, в специален лайв на страницата на NoBlink във Facebook. Тогава ще раздадем и наградите от играта. Не мигайте пред българското кино. Нова в подкрепа на българското кино.